Представяме ви ли най-истинските кукли. Те са четири добри приятелки, които обичат да се забавляват заедно. Софи държи да е винаги с нова прическа. Кейти е авантюристка. Алекси се интересува от мода, а Даниела мечтае да стане рок-звезда. Всяка от приятелките Лив има супер код, с който получаваш достъп до специалния сайт на куклите. Приятелките Лив от Феликс Тойс.